Studio Veni TV.
samo ođane. Živi nedostojno, pare si si dovoljno. Kjere šukar, tumare dušaken. Živi nesvobodno, pare si si dovoljno. Kjere šukar, tumare dušaken. Janel, tu dela tu, ovu do devela man, ti duša samo ovđanel. Živi nedostojno, pare si si dovoljno, teren šukar, tu mare duša ke. Ima pari, toj govori. Toj to ima pari, toj kuma dva. Toj to njama pari, šte zamalči. Teki si ma paspor da se opravi. A čekaj, snimkate kirati mi. Da, gdje neki snimka sad. Stavu gdje, a mama. Naš, jela, kakav te paš, mam. Kje da, mam. A zdje si me drugare, s ružden den, odel te blagoslovi zele, s 36 kjerla.
Са 100-100 те авил съм ангел от Евлеста, родил те с бани за елески мечта. Амин. До година те лел пески е клачо му крубуси. Амин. Буд тарика си роми си ман, буд достойно. Савро со керла пе кереске керла, са честен труд. Одел те благослови за ламен, какале брешесте те джасте, ава та те ламе ческе буд баре кера. Амин. Те благослови за ме мама до одел та, са сте порси ес кердас. Кирда со хайпе взе свой пи. Кирда со маче о порсие. 100 години те живи зел кади я мами. Как ти бим бабу? Ако нещо деньги ти да ми. Я
Thank you.
Thank you.
6 години. Да е жив и здрав, Лескодром те потарзо, те джал бусорате, отдел те благостои, зелен се, тая да ги гледам отпреде мене. Отпред ми. Всеки дя зоралете, авен ме чае, те ди кален ангал манди. Бут радостно и си ома взес, че я взес помни за аманге, сари кисият кака чавот один няс. Сарло си омлес. Нека отдел те благостои зелес, отдел винаго и сякога да го пази, да пази семейството му. Винаго е тая да го гледам па отпреди. Да е жив и здрав, каджала ка на Англия херателе во Мурлески. Отдел те благостои зелес, аз тебе сте те мечаи. Vai, ele tá ali, pula com a minha mão. Yeah.
Da te leu tudo da Anglia, tudo até queres buci. E cá no Ivanês, Ivanov den davzies. Vibrazim com a prazuiza essa, Ivanov den tá emoruj den den da. Ade, vem mecho, ade to pudarako. Ade, și davaș, tu neamari camera ta suna. Doi ma pudarak za mene, moja prijatel. Na, zara gol miști. Ade, mișcarea. Ajoba. Kaj mi deste, kaj mi snimki, mi snimki. Ne, to je moja prijatel Nacko. Ne, kanavu sa si kate kakoske, mami. Ti si Marinka ta. Zdaj, mi dele za. Davaj. Davaj na barju. Davaj na snimka, ve. Ču mi dele Nacko. Čekaj, da je skara mi, ve. Čekaj, da otidi, ve. Da otidi. Karandila. O, čo, čo, rapa na najkanda, si parvim. Mace. Ej, aj, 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 Е, мерси, той зе за мене подарък специално. Сега това от чорапа, овляла лесно. Виж, ко ми зе? Чорапи, един букет, един парфюм. Наското. Браво, Наско! Браво! Господ да го благослови, много учен да стани, полицай да стани. Айде, след тези парфюми, живо здраво те явил. Антачи. Е, де те ги бача? Као, хвана те ми. В Испания те керен бут парадес, те керен пе бораке баро бияв. Не буси те керен, те керен сива мата е баро бияв. Панела да ме чес, са сто весто те урела, те носи зелла се. Те дикало пралес те се пифанела. Одел те благосту и зелен позора ле те авин. Амин. Те бичалес манге вече о парадес, те дадес ке те не бичалес. Шунда, бут бусите керело Юрис. Гаса, мами. Одел тел туса. Те путар зон тмаре дромате керем бусори. Тато, како знате жал палал ту мен? А јо да путал ми чо, мами. Мена джа. Мена джа. Мена джа, паш ленде ме, а лоте джа. Ом, джала, колко? Колко, ручел? Скивки могу. Највече здраве. Амин. Un beșe la cate. N-a gua, bașo, n-a ca îngătă. A mergea, n-a să tu iei la cate. Acolo te n-a chestie. Să știu eu doar chem un pavle. Băi, să tu iei la cate. Băi, să tu iei la cate. Radu, stem den za mene, brate și sestri. Този ден, тази дата, аз си спомням преди много, много години.
Беше най-радостният ден в живота ми и в живота на моята другарка. Аз благодаря на Господ, че ми подари първият ми син в тази дата. Благодаря на Господ, че ми даде този мечтаният син, който чакахме ни дълго години с моята другарка. И Господ чу молитвите ни, а най-вече молитвите на моите родители. И ми подари този син. Този ден аз си спомня много добре. И както се радвах в тези години, днеска също е голяма радостта ми в Господа, че ми подарил синът ми. А той ми подарил с внуци, внуци, на които се радвам. Благодаря на Господа, че мога да споделя радостта си с тях тази вечер, с семейството на моя син и с моите близки, роднини, приятели, които сме събрани тук да честваме неговия рожден ден. Сега искам да се помоля за него, да го благослава, да го благославам, защото Господ ни дава сила и власт там, където благославяме, те ще бъдат благословени. И аз вярвам, всичко това е чрез Господа постигнал. Синът ми послушал Господ молитвите ми. Молитви, които отпращах много преди да замине в чужбина. Аз постоянно молих Господ да му отвори врати за работа. Господ е верен, брате и сестри. Той никога не забравя молитвите, които отпращаме към Него. Той може да забави, но никога не забравя нуждата и молитвата, която отпращаш от сърце. Нека се помолим тази вечер да издигаме нашия Господ, защото ние всичко правим чрез Господа и за Господа. Господи, издигам глас към Тебе, към Всевишният, към Великият и Достойният Господ, комуто ни отдаваме слава и чест тази вечер, Господи. И аз Ти благодаря за този ден отново, Господи. Аз изпомням този ден, Господи, Ти, когато ми дарил, Господи, синът. И колко бях радостен, Господи, така и днеска сърцето ми се радва, Господи. Господи, благославам го тази вечер. Благославам децата му. Благославам, Господи, внукът му, Господи. А най-голямото щастие за мен, Господи, когато ми дарил с правно, Господи, аз те моля за това малко ангелче да го пазиш, да го закриеш, Господи. И се издигаме глас към Тебе, Господи. И Ти благодаря, Татко. Благодаря, че ми дарил с огромно семейство, Господи. Благодаря Ти за всеки един член, който ми дари, Господи. Благодаря Ти за другия ми син, за дъщеря ми, Господи, а най-вече за внуците, на които се радвам, Господи, които крепа живота ми, Господи. Господи, аз благославам семейството си, Господи. Благославам децата си, внуците си. Благославам всички онези, които имат нужда тази вечер от Теб. Благославам всички рожденици, които имат рожден ден днеска, Господи. Аз те моля да ги благословиш, да отговориш на молитвите им, на нуждите им, да снабдиш желанията, които си пожелават тази вечер, Господи. Моля Те, Господи, помогни на всеки един човек в този свят. Защото всеки един човек има нужда от Тебе, Господи. Защото Ти си нашият Господ. Ти си нашата надежда в живота ни, Господи. Благослови ни тази вечер, благослови тази трапеза, която направи синът ми, Господи. Защото всичко това Той постигна чрез Тебе, чрез молитвите, които отпращам към Тебе, Исус. Моля Те, благослови това ядени, освети, очисти го, да бъде тази вечер лекарство за нас, да добием сила и церене чрез това ядене. Нахрани гладните, Господи. Нахрани довицата, която има нужда от храна. Нахрани сиракът, Господи, който е гладен тази вечер. Прибери по Твоята ръка онези, които нямат домове, Господи, там, където има войни, бедствия,
ти се погрижи за човечеството, Господи. Моля те, татко, тази вечер, аз те моля, Господи, ти да премахнеш тази коварна болест от лицето на земята, Господи, наречена COVID-19. Аз се смъмрам, Господи, освобождавам, Господи, цялото човечество от тази болест в името и кръвта ти, Господи. Господи, благодаря ти за всичко. Благодарен съм ти за всичко, Господи, защото няма как да изразя благодарността си към тебе. Думите ми са слаби и малко, Господи. Но аз знам, че ти си моя жив Господ, който се грижи за мен и за домът ми, Господи. И ти никога няма да ме оставиш, Господи, в нужда. Защото твоето слово е вярно, Господи, истинно, Господи. Благодаря ти за всичко, татко. Издигаме те и те хвалим тази вечер. Амин, Господи. Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Симон, честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Симеон, честит рожден ден. Бог да те благослови, много да си здрав, жив тази година, Бог да те благослови. Аз ти пожелавам двойно благословение тази година. Айде, уздорало те, аме! Айде, да те благослови, Зелмеромед, звинаги, сякога, уздорало те, аме. Буд посите, Керил. Амин, амин. Нека Бог да ти чуи. Горчиво! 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 Значи бяхте. Да си жив и здрав, Бог да те благослови. Сега сте с кем Буду волной си он меса срестар, мосасро ми упора ме керезди. Сото и си имам проблеми, мосасро разреши зела. Зато и че винаги и сегога отделте дел меса срестила, машкар лесте, а ми те а вас. Амин. Паром Рус! Штаро кадеско си азма на кано 85 кердасма. Натанья. Марион вече. Аз повещо те обудестете, че Алеска Англията е. Сари торта, ода ги дяте обудуолок е. Кандом някой лев, аке даме, че здеш ля от сърце. Това, което имам, лески дай ли аз лески, а вер подарък, господари, зи аз лески. Това от мен е от сърце. И аз знам, че тези пари са благословени. Хиляди, хиляди пъти ще бъдат благословени тези пари, защото те са от Бога. И ги давам от цялото си сърце. Днеска съм работил, за да му дам тези пари, да му купа един подарък. Бъди благословен. Амин. Баджанак, муза ето и си у вас, мусатар на шилионке, а къде терес кек чипа. Няма значение. Да си жив и здрав. Дел да нам благослови, пак остана от това. Те раз буд муси саври. Алески е худбен, до година лятото пашманде на гости саврен кала на море, английско море ще прави.